drums. Постоянство, дисциплина и желание за нови знания и работа. Каква коса пускаме? Какво ще постигаме? Ние трябва да знаем на къде работим. Ходя по семинари от една година при Мирослав Георгиев. Доста съм доволен от неговото преподаване, отношение, отдалеността му към браснарството. Бих препоръчал неговите събития за обучение от по-начинаещи и по-напреднали браснари. Много съм доволен от работите, които показва, професионализма му. Мисля, че това много добре се отразява на моята работа и показва всъщност какво се сблъскваш в един нормален ден работен в салона, което също много ми харесва. И като цяло наистина съм много доволен, затова продължавам да идвам и в бъдеще също ще продължавам. So then I popped out and did it again and did it again and did it again.